Кажи сега, къде сме? Къде отиваме? Хайде. Къде отиваме? В далечна Арктика. Сега ще летим за Франкфурт, после отиваме в Осло. Вече сме на летището в Франкфурт. Имаме час и половина до полета за Осло. Чакаме да излетим. От летището. Сега се намираме пред него и го гледа. Вече сме къде? На гарата. На гарата. На летището. На летището сме в Осло и след малко тръгваме. След като се наспим и закусим. И откъде отиваме? На Свалбард. Да. Минават хора. Ние сме едни блогърки нещастни. Тук сме спали преди по-малко от половин година. Тази вечер няма да спим тук. Ще спим в много скъп хотел. За българските стандарти 530 лева е хотела на летището в Осло. Но пък си спестявате други неща. От това да спите като безпризорници по летищата. Това е самия хотел Радисън Блу на самото летище.